Оценка на неврологичния статус и как може да проверим дали някой има инсулт. Ако е в съзнание, просто правим един обикновен тест, един моторен тест. Дали може да се повдигне крайниците и да ги задържи в дадената позиция. Така. Свиваме единия крак, задръж така, по същия начин другия крак, стой така, вдигни ръцете във въздуха, затвори очи, покажи ми езика си, добре прибери, готово, пусни. Спусни краката. Какво гледаме, когато искаме да видим езика на пациента или когато го накараме да се усмихне? Следим за изкривен устен ъгъл. В случая няма. Тоест имаме пълна симетрия на лицето. Както виждаме, нямаме неврологичен дефицит нито в лява страна, нито в дясна страна. Това гарантирано означава, че няма инсулт. В повечето случаи, когато има човек, който е прекарал инсулт, има неврологичен дефицит в едната страна. Изключително рядко, това е изключително рядко, по-скоро изключение да бъдат засегнати и двете страни, но по-често е само в едната страна. Проверяваме също така и зенична реакция, дали зениците са еднакви. Ако зениците не са еднакви, това е проблем. Трябва веднага да го закараме до успешно приемно отделение, където пациентът ще бъде консултиран със специалист. Благодаря ви.